Днес имаме да ви казваме няколко неща. Поне три. Първо, скоро и по-точно на 12 ноември премиера Борисов заяви: в парламента продължават да стоят хора, които са замесени с наркотрафик. Това е ужасяващо. Продължавам. Хора, които са купували гласове, и то от затворници. Не по-малко ужасяваща констатация. Затова внасяме днес подписи с искане за изслушване в залата на Народното събрание на премиера Борисов. Ако трябва и на закрито заседание. Искаме фактите и истината. Да дойде и да каже поименно кой депутат се занимава с наркотрафик. Защото това наистина е ужасяващо, ако в българския парламент има такива депутати. Както и да спрем вече с тая манипулация за купуването на гласове, да дойде и да каже поименно и с факти и доказателства. Кой депутат е купувал гласове? А пък и то особено от затворници, които по закон, този, който излежава присъда, лишаване от свобода, няма право да гласува. Нали? Така че, искаме истината. За наркотрафика и за купуването на гласове. Поименно и с аргументи. Ако откаже да дойде, ще считаме, че той няма такава информация и просто лъже. Ако дойде обаче, истината поименно и да си носи отговорност за думите. Не му завиждам и в двата случая. Но едно от двете трябва да направи. И в двата случая да понесе съответната отговорност. Второто нещо, което искаме да ви кажем. По темата граница и филма на Елена Йончева. Тук става дума не само за национална сигурност. Освен фактите, които видяхте, живите кадри за преминаването безпрепятствено на границата, тук става въпрос за корупция. 200 милиона лева от хората са изсипани там и вие видяхте в какво състояние се намира. Но по-важно. Има свидетели. Чухте свидетел, служител, който говори за организирани канали на трафик, който говори за плащане и за плащане до високи равнища в държавата. Това е корупция и организиран трафик, покровителстван от властите. Затова искаме незабавната оставка на министъра на вътрешните работи Радев и на Валери Симеонов. И ще намерим всички способи на правото, българското и европейското, да гарантираме на този човек защитата му като защитен свидетел и неговото свидетелстване по тези факти. За едно обективно разследване с обективни резултати и носене на отговорност за това, което видяхте и чухте от живи свидетели там. Третото. За прехода и приватизацията. Започвам така. Всички бяхте на конгреса на БСП, но вероятно не сте обърнали внимание на една част от доклада, който беше одобрен от нашия най-виш форум. Две изречения само ще ви прочета от този доклад. Можем да останем на равнището на партийните си противоборства с ГЕРБ, но можем и първи да бъдем държавниците, които гледат по-далеч и да кажем: преходът беше сгрешен. Готови сме да променим това. Защото в резултат на грешни политически решения, на задкулисие, на лични интереси и корупция, в годините на прехода изчезваме като народ. И надолу има аргументи, защо това е така. Преходът трябва да бъде оценен, колеги. Престъпленията на прехода трябва да бъдат наказани. На този грабителски преход трябва да сложим край. И България да тръгне по нов път. Предложението на ГЕРБ и ДПС за нас е половинчато. Ние искаме цялата истина за прехода на масата. И затова предлагаме. Всички политически сили да се обединим около следното. И тук няма наши, няма ваши. Който е извършил престъпление, да получи възмездие за това. Но всички сили
да направим тази оценка на прехода и да сложим край последния начин. Приватизация, да. Но добавяме към темата приватизация и масовата приватизация. Какво стана с боновите книжки? Кои фондове купиха предприятия? Получават ли хората дивиденти от тия книжки? Кой се облагодетелства от тях? И така нататък. Второ, към темата включваме концесиите на прехода. Защото освен чрез приватизация, националните богатства бяха раздадени чрез концесии. Кой раздаде националните богатства и природните ресурси? Кой ги владее днес? С какви договори? Какви държавни такси плаща? Какви печалби прави? Плаща ли народа високи цени в резултат на такива концесионни договори? Трето. Към темата прибавяме. Третата характеристика на прехода. Групировките. Голяма част от материалните богатства на държавата се преразпределиха през групировките. Няма да скъсаме с прехода, народе, докато начело на политическото ръководство на държавата ни днес стоят членове на групировките на прехода. Искаме да се отвори този въпрос и да се приключи. Мутрите на прехода вън от политическото ръководство на държавата. Каквото и друго да правим, докато те стоят начело на държавата, този преход няма да приключи. Този разговор искаме да водим. Приватизацията е половинчато решение. Приватизация, да, всичко на масата, но с тези допълнителни елементи за цялостна оценка на прехода. За да стане това като хората, нали, за да не си правим експерименти, юридически, само за отвличане на вниманието от сегашната корупция, а да го направим работещо и да даде резултат, да има възмездие, да има справедливост и да се сложи край на този преход и да движим България напред по нов път, ние предприемаме и предлагаме следните мерки. Като не се съмнявам в правната култура на господин Борисов и господин Цветанов. Нали? Те са добри юристи, но въпреки това внасяме искане до Законодателния съвет на Народното събрание, оглавяван от господин Герджиков, в който има сериозни юристи. Искаме от тях, те за това са създадени към Народното събрание, консултация, съвет и становища. Как да променим българското законодателство, така че това, което ви изложих сега, да стане факт и да има резултат. Да не е само еднократна акция, да не е някаква димка за отклоняване на вниманието или да си играем на законодателство, което няма да даде резултат. Първа мярка, искаме такова становище от Законодателния съвет. Правният съвет на БСП, който се оглавява от Янаки Стоилов, от днес започва да работи по тези наши предложения, как да бъдат отразени в законите. Второ, викаме на изслушване министъра на икономиката, който беше дълго време шеф на Агенцията за приватизация. Искаме да докладва на парламента колко сделки са направени, за какви суми, с кого, при какви условия са сключени договорите, какъв контрол е осъществен, кой не се е изпълнил задълженията по приватизационните договори. Включително и въпроса защо ГЕРБ отмениха такива текстове от закона за приватизация след приватизационен контрол, които направиха невъзможен този контрол. Това се случи само преди няколко години. Трета мярка. За пръв път ще приложим член 27 от правилника за дейността на Народното събрание. Това е една поправка, която изисква главния прокурор на 3 месеца да информира Народното събрание по определени въпроси. Помните, че приехме скоро тази поправка с оглед отчетност на прокуратурата. За пръв път ще я приложим. Днес внасяме с колегите депутати това искане. Главният прокурор да бъде изслушан в правната комисия на Народното събрание по няколко въпроса. Колко проверки са правени в годините по приватизация? Колко производства са образувани? Колко от тях са прекратени поради липса на престъпления? Колко започнати не могат да бъдат довършени поради изтичане на давност? От какво има нужда прокуратурата сега, за да свърши този огромен по обем труд? Разбира се, няма да пропуснем да питаме за днешната корупция, защото ако мислят, че връщайки назад във времето, ще спрем да питаме какво се случва сега,
няма да стане. Та днешната корупция, докъде стигнаха делата по изграждането на оградата, защото има такъв сигнал в прокуратурата, по санирането, по пътищата, за което има повдигнати обвинения, строителството на магистрали и така нататък. Това ще направим през тази седмица. Оставаме отворени към другите политически сили за ето този разговор. Ако мога да го обобщя, той е целият преход на масата, цялата истина на масата, отговорност за онези, които са извършили престъпления, мутрите вън от политическото ръководство, край на прехода и България по нов път. Заповядайте за въпроси. Деси, заповядай. Госпожо Нинова, добър ден. Вчера от ГЕРБ казаха, че лично вие сте участвали в приватизацията и затова вие самата чакат вашия златен глас, така да се каже, при събирането на подписи за златен пръст, извинявайте, за при събирането на подписи за промени на Конституция. Ще им дадете ли този златен пръст и ще се включите ли в подписката за промени в Конституцията? Какво е личното ви участие в различни приватизационни сделки и като цяло БСП на какво мнение за промяната на Конституцията към този момент, преди да изслушаме правния съвет и така. Мерси. Така, ще разделя отговора на две. Първо за личното ми участие, то е едно, и след това за мнението на партията. Изненадвам се, че се представя едва ли не като голяма новина приватизацията на Техноимпекс. И едва ли не съм го крила и така нататък във всички декларации, които съм подавала официално в годините и съм имала акции, можете да го видите. Това не е за никого тайна. Нещо повече. Тази сделка в различните периоди на годините назад е проверявана няколко пъти. Почти винаги, когато аз направя някаква политическа стъпка по-ярка, се започва с Техноимпекс и с проверката. Няколко различни прокуратури в различно време с различни главни прокурори са правили проверка на тази сделка. Нямам нищо против да се направи за N-ти път и за четвърти път. Нямам никакви притеснения. 2-3 пъти е проверявано, както ви казах, от различни прокуратури, да го направят и четвърти път. Все тая. Нямам нищо против. Но Булгартабак не е проверяван нито веднъж. 33% от ЕРП-тата, които продаде Борисов, не е проверявано нито веднъж. Това, което продаде като кмет на София, нито веднъж не е проверявано. И да не изреждам нататък. Аз съм готова и съм на среща за четвърта проверка. Без никакъв проблем. Да се готвят тия, на които ще им е за пръв път. Що се отнася до БСП, правният ни съвет, както ви казах, от днес работи. Янаки беше на изпълнително бюро, поканихме го. Ние в събота бяхме насрочили организационен пленум, за който знаете. Днес включихме му в дневния ред и обсъждане на темата промяна в Конституцията. Така че там правният ни съвет ще докладва становище, и ще го обсъдим на Националния съвет и ще ви кажем тогава, когато Националния съвет се произнесе. Заповядайте за други въпроси. Беновски. Между другото, той даже и не им е нужен да си четат Конституцията. Но с мен нямат никакъв проблем. Стига да седнат да разговаряме и по другите теми. Приватизацията, окей. Искам другите теми. Концесии, масова приватизация, групировки. Заповядайте. Може ли да се изчакваме? Да си задам въпроса. Благодаря ви, да, госпожо Нинова. Беновска, Радио К2. Вчера попитах ГЕРБ дали империята не отвръща на удара, визирайки това, че вие поискахте вод на недоверие. Добър въпрос. И ДПС щяха да ви подкрепят или по-своему. Но след това настъпи ново разместване в темите и се извади темата за приватизацията, според мен, заради вас и срещу вас, и не само според мен. А ДПС пък направиха завой и заедно, даже преди ГЕРБ, в неделя Йордан Цонев съобщи в ефира на Беновска пита, че те правят подписка за отмяната на давностните срокове в Конституцията, по Конституция. Вие сега и вие ли влизате в ролята на империята отвръща на удара, като разширявате темата за приватизацията исторически и, ако мога така да кажа, тематично, да не изреждам, добавяте концесиите и продажбите на общинско имущество в София от страна на Борисов и ред други неща.
Като как си го представяте във времето? Не се ли опитате в момента да отложите тази промяна, която ГЕРБ и ДПС искат да направят за давностните срокове? Като разширявате разговора, ще викате главния прокурор, ще викате министъра на икономиката в бившето му качество на председател на агенцията по приватизацията и така нататък. Второ, след като ще викате Бойко Борисов да разкаже кои са наркотрафикантите в парламента, вие сега казахте, че участници в групировки, членове на групировки, дали правилно ви цитирам, са начело на, в политиката. Може ли да си довършите на тая пресконференция с имена, кои са те, или пък ще искате да го кажете от трибуната на Народното събрание? И последен въпрос за оградата. Когато разглеждате кои от отрязъци от оградата са строени по време на Орешарски и кои по време на ГЕРБ, ще бъдете ли прецизни какво е състоянието? Благодаря. Разбира се, че ще бъдем прецизни, ще започна отзад напред. Разбира се, че ще бъдем прецизни, но ви обръщам внимание на свидетелските показания за трафик днес. Трафик организиран и платен, покровителстван от високите етажи на властта днес, за които говори свидетеля във филма. Що се отнася до самото изграждане, оценката трябва да бъде обективна. Кой какво е направил, как го е направил. Но организиран трафик на хора, покровителствено от високи етажи на властта, е нещо много страшно. И няма да им позволим с това връщане назад, пак да отклонят темата от това, което днес се случва на границата между България и Турция. Защото освен заплаха за националната сигурност, това вече е сериозни престъпления. Поименно, кои са участвали в групировките, ще произнесем един по-късен етап. Може и в разговорите с другите политически сили, които ги каним на разговори по тия теми. Ще направим график, ще ви информираме, няма скрито-покрито. Тия разговори ще ги направим. Може там да си разменим мнения, кой е бил в прехода и какъв е днес. Що се отнася до въпроса империята отвръща на удара, не мисля, че това е така, защото и пак искам да припомня нещо. Освен на този конгрес, последния, на който бяхте гости, на предишния, БСП е приела позиция за прехода, оценка на прехода. Между другото, единствената партия сме, която го е направила. Не сега, защото ГЕРБ се сетили за приватизация. Направили сме го назад във времето, на конгрес, и в тази позиция сме единствената партия, която е казала, да, и ние сме направили грешки в прехода. Някой друг да сте чули да произнесе от това? Не. Тоест, нашето действие сега не е действие адхок, защото те казали това или онова. От година и нещо, откакто сме направили тази оценка на прехода, и ние ще ви раздадем този материал, там има оценка за приватизация, за концесии, за групировки, за всичко. Ние поставяме тази тема. Така че действията ни сега просто не са изсмукани от някъде или не са отговор на ти това, ни онова. За нас това е принципна позиция. Този преход нанесе щети на икономики, на ограби хора, през приватизация, през концесии и така нататък. И ние искаме да се сложи край на това. Не е позиция от днес. Какво беше точно за ДПС, ме питах. Значи, това те с кого са си ги питайте тях. Това, което ние можем да ви кажем, след първия ни разговор с тях за вот на недоверие, се разбрахме да има втора среща, ще я направим и ако те там си променят отношението, ще ви информираме. Нашето остава непроменено. Вот на недоверие ние ще внесем. Който иска да ни подкрепи, е добре дошъл. Така че нова информация по тази тема не мога да ви дам. Ще поканим на втора среща тези, които искат да ни подкрепят. Да. Все пак да уточните. Вие бихте подкрепили предложението на ГЕРБ срещу желание от тяхна страна да приемат ето тези точки, които вие изредихте и разговори, да влезат на обсъждане и тези теми. Или ще го подкрепите, независимо от това? Ще ги подкрепя, ако седнат да разговарят с нас по всички теми на прехода. Иначе не.
Иначе не. Така, и второ, вече имате ли яснота за... Но в тези всички теми влиза и приватизация. Да, ясно. Нямам против да се разследва приватизация. Имате ли яснота точно за какво ще искате вота на недоверие? Защото до сега това виси в пространството. Ами изненадвате ме, имаме решение на Конгреса, че трябва да искаме вот на недоверие за корупционни практики и на правителството на Бойко Борисов. Още четири теми. Междувременно, общо четири. Още три теми излязоха. Откъде излязоха? От разговорите ви. Не съм запозната да са излизали други теми. Може би имате предвид това, че сме разговаряли за корупция в здравеопазването, корупция в образованието и така нататък, но вота на недоверие за корупция в политика на правителство на Бойко Борисов. Разбира се, във всички сектори може да се търсят такива корупционни практики. Но позицията и на Конгреса, и на партията е корупцията. Може... Заповядайте, има ли други? Здравейте. Ива изпревари въпроса ми, но да, моят беше дали бихте били склонни да ревизирате темата на вота, в случай, че колегите от ДПС изрично настояват за това, като че ли има такива сигнали. И другия ми въпрос е, кои са мутрите в политическите, с политически позиции държавата? Ще ги чуете. Да, ще ги чуете по-късно. Не бихме ревизирали темата, защото нямаме право първо, формално, да ревизираме решение на Конгрес. Второ, не смятаме, че това е необходимо. Корупцията е една от най-видимите форми на управлението на Борисов. Видимите пороци и дефекти във всички сфери. Така че не мислим да ревизираме нито решение на Конгрес, нито собствените си убеждения, че това правителство краде. Други? Госпожо Нинова, Стоян Тричков, BIT. Заповядай, как си? Добре, след съм, като те нахока премиера, как си? Добре съм, благодаря. Дръж се. Поздравления за позицията. Госпожо Нинова, поискахте оставките на Валентин Радев и Валери Симеонов. За Валентин Радев ясно, той е министър на вътрешните работи, ясно защо му искате оставката, но защо искате оставката и на Валери Симеонов? Мисля, че вчера имаше препратки във филма «Защо?». Като, например, да видите разходката му с хеликоптер по оградата и твърдението му, че това е великата българска стена, която от никъде не може да бъде премината и така нататък. Позицията му по всички тия въпроси като вицепремиер. Мисля, че има достатъчно данни за неговата ангажираност по тая тема. Така че би трябвало да носи отговорност, след като твърди такива неща. А защо не? Позиции, носене на отговорност политическа, разбира се. Друго има ли? Благодаря ви.